ценен ден. При нас идва ценен ден. 7 ден. Омагьосаните обувки. Спри да скърцаш, глупи! Не са моите обувки! Но май са те! Коби трябва да ги поправи! Каква е тази вява? В магазина раздават безплатно бягащи обувки. Чисти глупости! Обувките, които ми продаде, са за ремонт. Наистина? Какво име? Ами, слушай! На мен ми харесва. На мен изобщо! Възможно ли да те заинтригувам с нов чифт обувки? Не знам, доста са остри. За да посочваш разни неща, когато ръцете ти са заети. Виждаш ли? Не, поправи тези обувки или ще си отворя собствен бизнес в съседство. О, не! Хо-хо-хо! Ти си най-добрият ми клиент. И по-настоящем единственият такъв. Пробвай сега. Благодаря, Коби. Сякаш краката ми тичат сами. Леле, тези обувки те правят много бърз. Веселушко, не обувките те правят бърз, а краката ти. Едно нещо да правя по-бързо от носа ми! Привет, сърдитко! Чао!